И здравейте, драги зрители на моят YouTube канал. Днес ще решим НВО по математика за 7 клас от 2025 година, като ще наблегна върху знанията, които евентуално може някой от вас да е пропуснал. Ако урокът ви е харесал, моля ви дайте палче нагоре, или ако желаете допълнителна консултация с мене, може да си запишете час при мен. Като винаги първият урок е безплатен и след първия урок се започва с заплащането. Нека да не губим повече време, а да започнем с решаването на задачите. Стойността на израза 2025 минус 225 умножено по минус 1 пета. Първото, което трябва да ни направи впечатление тук, че имаме умножение на отрицателно с отрицателно число, т.е. тук крайният резултат ще бъде положително, т.е. плюс 225 по 1 пета. 225 трябва да го разделим на 5, съкращаваме, при което ще се получи 45 и 2025 плюс 45 прави 2070. Така, нека да продължим следващата задача. Тук първото нещо, което ще направим е да опростим скобите. Никога не... Първо опростявате самия израз и тогава замествате с хикс равно на минус 1 трета. Никога не тръгвайте да замествате веднага с числото. Нека първо да опростим израза. Тук имаме хикс на трета върху хикс на втора. Когато имаме деление на променливи числа, така едночлени, правилно се каже едночлени, с еднаква основа, както тук виждаме хикс и хикс, то тогава степените показатели се изваждат. Тук ще стане хикс на степен 3 минус 2, той ще стане хикс на първа степен. И сега той ще стане хикс на първа на степен минус 6. Когато имаме едночлен повдигнат на степен, на някоя степен, в случая на минус 6, то тогава те се умножават, т.е. тук ще стане 1 по минус 6 и отговорът тук ще бъде хикс на минус 6. И де факто целият отговор на скобата е хикс на трета върху хикс на втора цялата половината степен минус 6 ни е равно на хикс на минус 6. Хикс на минус 6 от своя страна, тъй като имаме отрицателна степен, за да стане положителна, тя трябва да отиде отдолу. Ще стане 1 върху хикс на 6. Обратното, ако имахме пък, нали, това е извън материала, допълнителни знания, ако имахме 1 върху хикс на минус 6, за да стане положително, трябва да отиде отгоре. Ще стане хикс на 6. Това е цялата логика. Така, и де факто на ние този нашия израз ще ни бъде равен на хикс на трета. Вече разбрахме, че това ни е равно на 1 върху хикс на 6. И какво правихме, когато имахме едночлени с еднакви основи? Ами изваждаме. Тук ще стане 1 върху хикс на степен 6 минус 3, което е 3. И сега вече заместваме. Ето това ни е опростен израз. Сега заместваме с хикс минус 3. Тук стане 1 върху минус 3 цялото на трета степен и тук означава, че трябва да умножим минус 3 по 3 пъти, т.е. минус 3 по минус 3 става 9 и 9 по минус 3 минус 27, т.е. отговорът е минус 1,27. Отговор Б. Изразът 49 минус хикс на квадрат е тъждествено равен на 49 може да го представим като 7 на втора минус хикс цялото на втора и сега тук ще използваме формулата а минус b по а плюс b, че това ни е равно на а на втора плюс b на втора. Тогава 7 ще ни бъде а, хикс ще ни бъде b и то ще стане 7 минус хикс по 7 плюс хикс. Или това ни е отговор в четвърта задача. Сборът от корените на уравнението. Имаме тук модулно уравнение. Винаги, когато имаме модулно уравнение, модулът трябва да остане от лявата страна, всичко друго от дясната страна. Тук ще стане минус 4 плюс 7, тъй като прехвърляме 7 от другата страна, той ще си промени знака и ще стане плюс. Минус 4 плюс 7, тъй като тук имаме две числа с различни знаци пред себе си, т.е. минус и плюс, ние изваждаме, т.е. 7 минус 4 ще стане 3 и пишем знака на по-голямото. 7 е по-голямо от 4, затова че тук пишем плюс 3. И сега ще получим две решения на модулното уравнение. Винаги модулното уравнение има две решения. В един случай ни е равно на минус 3, в другия случай ни е равно на плюс 3. Т.е. винаги трябва в един случай да бъде отрицателно число, в другия положително число. Тогава хикса ще ни бъде равен на минус 3 плюс 6, тъй като знак ще се промени, ще стане просто 3.
тук ще бъде 3 плюс 6, което е 9. 9 плюс 3, 12. Отговор Г. Най-голямото цяло число, което е решение на неравенството. Трябва да решим това неравенство. Разкриваме скобите. Тук ще стане 6 пъти хикс минус 6. Прехвърляме. Значи тук е 8 минус хикс. Така. Прехвърляме хиксовете от едната страна, ще стане минус хикс, минус 6 пъти хикс е по-голямо от минус 8, минус 6, което е минус 14. Тук ще стане минус 7 хикс, по-голямо от минус 14. И сега тук разделяме на минус 7. Когато разделяме на отрицателно число, винаги запомнете го това. Когато разделяме на отрицателно число, знаците се променят. Тоест посоката по-скоро на неравенството се променя. В случая от по-голямо ще стане по-малко. И ще стане минус 7 делено минус 7, което е 1. Хикс ще бъде по-малко от минус 14 делено минус 7, прави 2. Минус на минус става плюс. Тоест хикс трябва да бъде по-малко от 2. Чертаем си ние нашата ос. Тук ни е нулата, двойката. И тъй като равенството е строго, т.е. не включва двойката, тук няма да бъдат квадратни скобки, а ще бъдат обле скоби. И те ни питат най-голямото цяло число, което е решение на неравенството. Решенията на нашето неравенство се намират от минус безкрайност до 2. И най-голямото число тук ще си кажете, че е двойката, но тъй като двойката не влиза в решението, то ще е следващото число след двойката, а именно единицата. Отговор В. Множителят, който не участва в представянето на многочлена. Тук какво трябва да направим? Трябва да разложим на множители този израз и ще получим следното. Тук хикс на трета и хикс на четвърта може да изведем хикс на трета пред скоби, ще стане хикс плюс 1. А тук може да изведем минус 4 пъти хикс пред скоби и тук ще стане хикс плюс 1. Сега забелязваме, че хикс плюс 1 и хикс плюс 1 може да го изведем също пред скоби. И ще ни стане хикс на трета минус 4 пъти хикс. От тези двете може да изведем хикса пред скоби, при което ще ни стане хикс плюс 1 по хикс на втора минус 2 минус 4 по хикс. Сега ето това ние може също да го разложим на формулата хикс минус 2 по хикс плюс 2. Отново използваме формулата а на втора минус b на втора ни е равно на а плюс b по а минус b. И де-факто това ни е разложението и виждаме, че единственият множител, който не участва, това е хикс минус 1, т.е. отговор В. Тест по математика, всяка задача има по 4 възможни отговора. Добре, тук трябва да използваме вероятности. Формулата за вероятности P ни е равно на n върху m, където m са абсолютно всички възможни случаи, а n са само благоприятните случаи. Тоест, от условието на задачата, веднага ние може да разберем, че възможните, т.е. всички възможни случаи са 4. Т.е. m ще ни бъде равно на 4. Така, от които само един е правилен, т.е. благоприятният случай ще бъде 1. И отговорът ни е 1/4. Отговор Г. Осма задача. Средният брой точки на ученик от 4 контролни изпитвания е 23,75. Колко точки трябва да получи на следващото изпитване, така че средният брой точки от тези 5 изпитвания да е 25. Тъй като до момента той е извършил 4 изпитвания, т.е. тук ще бъде 4 по 23,75 плюс хикс, т.е. още колко точки трябва да получи, за да бъде равно на 25. И тъй като това е средно аритметично, не забравяме да го разделим на 5, за да получим средно аритметично. 4 по 23,75 ни е равно на 95. Плюс хикс ни е равно на 5 по 25 ни прави 125. Тогава хикса ще ни бъде равен на 125 минус 95 или това прави 30. Тоест отговор Б. Девета задача. Геометрията. На чертежите правите С и Д са успоредни. По данните от чертежа намерете мярката на ъгъл алфа. Така, щом те са успоредни, означава, че този ъгъл алфа ще бъде равен на този ъгъл, защото те са кръстни ъгли. Щом те са кръстни, значи те са равни. Този ъгъл, лилавия, ще бъде равен на 180 градуса минус сборът от тези два ъгъла, минус
83 плюс 62 градуса. 83 плюс 62 ни прави 145 градуса. И 180 градуса минус 145 ни е равно на 35 градуса. Тоест отговор А. Тоест ъгъл алфа ни е 35 градуса. Десета задача. На чертежа в координатната система OX, Y с единична отсечка 1 см са отбелязани точките А и Б. Точката С е симетрична на точката А спрямо ординатната ос OY. Трябва да намерим лицето на триъгълника ABC. Щом точката С е симетрична на точката А, т.е. това означава, че тя ще бъде огледална на А, следователно тя ще бъде точно срещу нея. Тук ще бъде точката С на еднакво разстояние от точката А. И щом тя е по оста OY, ние ще се ориентираме ето по тази ос да съпоставим точката С. Ако ни беше казано, че точката С ни е ориентирана по OX, то тогава точката С щеше да бъде тук, тъй като щяхме да се ориентираме по тази ос. Но тъй като е по OY, точката С се намира точно тук. Сега ние си начертаваме този триъгълник, който се получава ABC. И за да намерим лицето на триъгълник, ние трябва да знаем височината и основата срещу височината. Ние може да построим височината BH, която де-факто ще ни бъде равна на 3-5 см, тъй като едно квадратче ни е 5 см. Основата от своя страна ще ни бъде равна на 1, 2, 3, 4 см. И тогава лицето ще ни бъде равно на 5 по 4 върху 2, или това ни прави 10 квадратни сантиметра. Отговор Б. 11 задача. Лъчът АЛ е ъгълополовящ на външния ъгъл при върха А. Добре, ако отбележим, че този ъгъл ни е алфа, този ъгъл също ще ни бъде алфа, тъй като АЛ е ъгълополовяща. Така, АЛ е също и успоредна на BC. Ако страната BC е 6 см и периметърът на триъгълникът ABC е 20 см, трябва да намерим дължината на страната AB. Добре, лесна задача. Тъй като AL ни е успоредно на BC, това означава, че ето този ъгъл алфа ще бъде равен също на този ъгъл B, тъй като това ще бъдат съответни ъгли на две успоредни прави. Тогава това също ще бъде алфа. А пък ъгъл C ще бъде равен на ето този други ъгъл алфа, тъй като пък те ще бъдат кръстни. Отново тръгвайки от това, че AL е успоредно на BC. От тук получаваме, че нашия триъгълник ABC е равнобедрен и следователно AC е равно на AB 2 пъти Хикс. Тогава периметърът на триъгълника ABC ще ни бъде равен на 2 пъти Хикс плюс 6. Ние вече знаем, че периметърът ни е 20 см. 2 пъти Хикс плюс 6. 2 пъти Хикс ни е равно на 20 минус 6, което прави 14. Или Хикс ни е равно на 14 делено на 2, 7 см. Отговор Б. 12 задача. Симетралите на страните АБ и АЦ на триъгълника ABC се пресичат в точката О, така че ОCA е равен на 42 градуса и ОБА е равен на 35 градуса, както е показано на чертежа. Мярката на ъгъл Б от С на колко е равен. Добре, сега. Тук ще използваме свойство на симетралите, че те образуват равнобедрени триъгълници и следователно АО ще ни бъде равно на СО, т.е. това ще ни бъде 42 градуса. И ОА ще ни бъде равно на ОВ. Това е от свойството на симетралите, че всяка точка от краищата на отсечката, която преминава симетралата, тези отсечки са равни. Ако все още тези знания, които ви казвам, са ви непонятни, е добре да прегледате целият плейлист за 7 клас, подготвителна математика за НВО за 7 клас, и там са обяснени подробно всички тези знания. Този ъгъл ще ни бъде 35 градуса. Тогава ето този ъгъл, червения и лилавия ъгъл, трябва да ги намерим. Червения ъгъл ще ни бъде равен на 180 градуса минус 2 пъти по 42, което е 84 градуса. И 180 минус 84 градуса ни прави 96 градуса за червения ъгъл. Лилавия ъгъл от своя страна ще ни бъде равен на 180 градуса минус 2 пъти по 35 или минус 70 градуса. Или той ще ни бъде равен на 110 градуса. И тогава търсения ни ъгъл, ето този B от C, зеления,
да го отбележим така, той ще ни бъде равен на, тъй като една ротация е 360 градуса, то тогава зеления ъгъл ще ни бъде равен на 360 градуса минус сборът от тези два ъгъла, минус 110 плюс 96. 110 плюс 96 ни е равно на 206 градуса и 360 минус 206 ни прави 154 градуса. Тоест отговор В. Така, цветарник с формата на куб има обиколка на основата 12 дециметра. Колко литра почва са необходими за запълването на 2/3 от обема на цветарника? Добре, тъй като ключовата дума тук ни е куб, означава, че основата на тази фигура ще ни бъде квадрат. И ние знаем, че периметърът на квадрат е равен на 4 пъти А. Тоест, тъй като тук тези страни са равни. Това е А и това е А. Периметърът ни е 12, А ни е неизвестното, следователно А ще ни бъде равно 12 делено на 4 или 3 дециметра. Другата ключова дума тук ни е, че нали, това е куб, следователно при куба височината му съвпада с основата, т.е. дължините им са не че съвпада, а дължината на височината съвпада с дължината на основата, което означава, че височината също е А. От тук може ние да изчислим обема на куба, който е равен на А на трета, или това ще ни бъде равно на 3 по 3 по 3, което е 27 кубически дециметра. И тъй като те ни питат 2/3 от обема на цветарника, то тук ще стане 2/3 от 27. 27 делено на 3 е 9 и 2 по 9 18 кубически дециметра. Отговор Г. А колко литра почва са необходими за запълването на 2/3? Да, отговор Г. 14 задача. В равностранния триъгълник АБЦ, точка P, която от страната АЦ е издигнат перпендикуляр PM. Ако АП е 4 см и МБ е 5 см, намерете дължината на страната АБ. Тъй като това е равностранен триъгълник, означава, че всички тези ъгли ще бъдат равни и те са по 60 градуса. Щом този ъгъл е 60 градуса, ето този ъгъл АМП ще ни бъде 30 градуса. А пък ние знаем, че в правоъгълен триъгълник страната срещу 30 градуса ни е равна на 1/2 от хипотенузата. Тоест АП ще ни бъде равно на 1/2 от АБ, което означава, че АБ ще ни бъде равно на 2 пъти АП. Или това ще ни бъде равно на 8 см. А пък БМ ни е 5, следователно сборът на АБ ще ни бъде равен на 8 плюс 5, който прави 13 см. Отговор А. Мерките на два от ъглите на успоредник се отнасят както 2 към 7. Добре, ето тук имаме сега един успоредник и ние знаем, че успоредникът срещу лежащите ъгли в успоредника са равни. Тоест тези два ъгъла няма да бъдат срещу лежащи, а ще бъдат прилежащи. Тоест ако този ъгъл е 2 пъти хикс, този ще бъде 7 пъти хикс. Ние знаем, че сборът от прилежащите ъгли е равен на 180 градуса. Тоест 2 пъти хикс плюс 7 пъти хикс прави 9 пъти хикс равно на 180. Хикс ще ни бъде равно на 180 делено на 9. Или това ни прави 20 градуса. Следователно този ъгъл ще бъде 40, а този 140. И разликата от 140 минус 40 ни е равно на 100. Отговор Б. 16-та задача. Във фирма работят 30 жени, които са 2/5 от броя на мъжете. Нека да отбележим броят на мъжете като хикс. Тогава 2/5 от хикс ни е равно на 30. Тук решаваме това просто уравнение. Тук ще стане 30 по 5 върху 2. 30 делим на 2 ще стане 15. 15 по 5 ни е равно на 75. Т.е. 75 е броят на мъжете. Те ни питат общия брой на работниците. Т.е. тук ние трябва да съберем 75 плюс 30, което ни прави 105. 17-та задача. Първоначалната такса при ползване на такси е 2,50. За всеки изминат километър се заплаща по лев 75. Кой от изразите представя сумата в лева, която клиентът трябва да заплати при изминаване на хикс километра? Тоест, ние независимо колко километра ще изминем, винаги трябва да платим първоначална такса от 2,50. Тоест 2,50 ще ни е сумата, която винаги трябва да присъства там. И след това на базата на това колко километра сме изминали, ние трябва на всеки километър да плащаме по лев 75. Тоест тук ще бъде плюс 1,75 лева по хикс. Или формулата ни е
В. В тренировка по ориентиране Ивет изминава 20% от определен маршрут за една шеста часа. Какъв процент от този маршрут ще измине за 45 минути? Нека тези 45 минути ги представим като часове. Тук ще ни стане 45 върху 60. Съкръщаваме на 5 отгоре отдолу, ще стане 9 12. Сега на 3 отгоре отдолу ще стане 3 четвърти часа. Така, определения маршрут, т.е. маршрута ни е хикс. И тогава 20%, което ни представлява 20 стотни, по хикс ще ни бъде равно на една шеста. Следователно хикса ще ни бъде равен на 100 върху 20 по 6. Тук съкръщаваме тази 0, съкръщаваме двойката с 10, ще стане 10 делено 2 5, или хикса ни е равен на 5 шести. Така, сега ние трябва да изчислим какъв процент ще измине от това разстояние за 45 минути. Т.е. хикс процента, което ни представлява хикс върху 100, от 5 шести, да ни бъде равно на 3 четвърти час. Следователно хикса ще ни бъде равен на 3 по 100 по 6 върху 5 по 4. 5 по 4 е 20, 100 делено на 20 е 5. 6 по 5 30 и 30 по 3 ни прави 90%, т.е. отговор Г. В книжарницата за един месец са продадени общо 1200 книги от видовете художествена, детска, техническа литература и фантастика. В таблицата е представено разпределението на броя продадени книги по видове. Колко броя книги и художествена литература са продадени за този месец? Така, N в случая ще ни бъде хикса. И това на нас ни е неизвестното. Ние трябва да намерим този N на колко ни е равен. Тук трябва да решим това простичко уравнение по следния начин. 75% от N, т.е. това са 75 стотни N. 75 стотни, като го разделим на 25 отгоре и отдолу, ще ни останат само 3 четвърти N, плюс n върху 2 плюс n върху 4 плюс n. И това цялото ни е равно на 1200 книги. Тук какво може да забележим? Тук 3 четвърти n плюс една четвърт n, тъй като са еднакви знаменатели, ще ги съберем и тук ще стане 4 четвърти n. 4 четвърти n се съкращават и тук ни остава просто n. И тук имаме n плюс, тук това цялото ни е равно на, ето сборът на тия двете ни прави n, и тук плюс още едно n ще ни стане 2 пъти n плюс една втора n да ни е равно на 1200. Привеждаме тук към общ знаменател ще стане 4 пъти n плюс n, което ни прави 5 пъти n върху 2 равно на 1200. Или n ще ни бъде равно на 1200 по 2 върху 5. От тук 1200 делено на 5 ни прави 240 и 240 по 2 ни е равно на 480, т.е. n ни е 480. И тъй като те ни питат за художествената литература, а художествената ни литература е равна на n, тогава отговорът тук ще бъде B. И 20-та задача, последната, тъй като в този видеоурок решаваме само първата част от матурата. След няколко дни ще кача и втората част от матурата. За укрепването на стълб с височина 3 метра се използва метално въже с дължина 5 метра. На какво разстояние от основата на стълба трябва да се закрепи въжето? Тъй като тук пред нас е представен правоъгълен триъгълник, ние знаем, че в правоъгълния триъгълник срещу 90 градуса винаги стои хипотенузата, т.е. това ще ни бъде С, а това ще ни бъдат катетите А и Б. Ние знаем по Питагоровата теорема, че а на квадрат плюс b на квадрат ни е равно c на квадрат. А на квадрат ни е 9, b на квадрат ни е неизвестното, c на квадрат ни е 25. b на квадрат ни е равно на 25 минус 9, което прави 16. И сега си задаваме следния въпрос. Кое число умножено само по себе си дава 16? Ами 4, защото 4 по 4 прави 16, т.е. тук е отговор 4. 4 метра. Това е за днешният видеоурок. След няколко дни ще кача и втора част. Ако ви е харесал видеоурока, моля ви, подайте едно палче, абонирайте се за YouTube канала и ако се нуждаете от консултация, запишете си час при мене от моят сайт, като винаги първият урок е безплатен. До нови срещи!